Здравейте хора, сега ще ви покажа как минава горе-долу една моя сутрин преди работа. Това е кучето ми, което разхождам. Надявам се да ви е интересно. Сега е 10:45, разхождам кучето ми. Отивам до магазина. В момента съм в магазина и както виждате, аз съм без абсолютно никакъв грим. В момента решавам дали си взема нещо сладко, освен киселото мляко или не. Както виждате, освен киселото мляко, си взех и сладолед, защото нямаше как да го пропусна, тъй като аз имам склонност да ям много сладко и продължаваме с разходката. Да знам, може би перфектна. Защото имам разни задачи, които съм си поставила, например, да направя в нас. И когато не мога да ги изпълня, ми е много тъпо. Наистина ми е много тъпо. След малко се качвам горе. Това е буквално много кратка разходка на кучето ми. И се качвам горе да се подготвям за работа. Между другото, хора, искам да ви споделя, че на последното ми участие дойдоха точно 2 човека. Просто искам да ви кажа, че в живота има такива падения. Не е най-голямото падение, което може да бъде, но просто беше много странно, защото никой не дойде. Бяхме двамата с Душко, той озвучаваше и просто беше тъпичко. Но надявам се, че някой ден ще са повече от 2 и ще можем да правим много готини концерти. Ами това беше от мен, хора. Напишете ми в коментарите дали искате още такива видеа.